Ако искате да си купите мощен геймърска компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Това е поредният епизод на Нека играем GTA 5. Тя някой си казва, what the fuck, апокалипсиса започва, готика играе GTA 5, сериозно? You have just manned up. Мерси много за съба, човек. Чат, имаме нов съб. Ренегат, бро. Мерси много, че събна. Издебна ми клипа. Много хубаво начало на клипа. Всички трябва да се радват на съб. И гледам чата ми, сега са пълни с война. Другите събове показват кой е дялфа съб. Като почват да маркират територията си с война. Тук ли трябва да отидем? Мисля, че трябва да отидем тук, не знам. Ако трябва да сме честни, не съм снимал на тази игра от много време. Защото преди като снимах, играта ми вървеше като гъс. Спекано, гадно. Ужасно дори. Не като гъс, като дупе. Цензурата слагаме. Нищо не е станало. Та такива неща стават от време. Да, спичаше ми играта страшно много. И не исках да снимам епизоди или да я стримам, тъй като на мен играта ми спича и ми е гадно, нали, да играя на спекана игра. Вие виждате спекан клип, което е гадно за вас, и смятах, че няма смисъл. И тъй като си взех нов компютър след 3 години, реших, че е време да почна пак да цикам GTA 5 синглплеера, тъй като никога не съм го играл, пък ми изглежда много забавен. И сега, ако гледате това в YouTube и сте фен на GTA, тия въпроси зависят, нали, решенията на тия въпроси. Мое, решенията на тия въпроси, мозъка ми днеска е спрял, съжалявам, чат не съм спал. Карам се на срещното. Да. Искам да ми помогнете с решението на някои неща. Колко дълги да са епизодите на GTA 5, може да мина така протова, това е много, много опасно. Колко да са дълги епизодите на GTA 5? 40 минути, 1 час. Защото ги правя по 20 минути, станат много къси. И второто е да ги режа ли. Защото в момента, през цялото е това време, което аз карах тази кола и отивах към мисията, ако почна да режа клиповете, е това цялото каране, където нищо не става, аз просто карам от едно място на друго. Мога да го изрежа и вие да не трябва да гледате как стават е такива неща и убивам табели. И да. Така да паркираме като нормален човек. Следвата среща. Оле, фенот има на парата, всички знаят, че съм фемас. Трябва да пуснем субтитрите. I love black people, like gangster rap. The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Look, I'm just saying that it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. I mean, PG, right? He says he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message does that send in our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. But why do you care, man? Well, yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them. Fuck them. Fuck them. Fuck them. Fuck them. Fuck them. They're not magic. No, they're no better than me. Shit. Oh, shit. Oh, my God, it's Miranda. Miranda, I love you, Miranda. Come on. Come on, it's fucking Miranda fucking Cowan. Crush the fucking megastar. No, leave me out your shit, man. Oh, no. We can make it. Това е някакъв хейтер от YouTube. We get one picture of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man. In the money, bro. Come on, man. Come on. What the fuck is wrong with me? Oh, fuck. Let's go. You drive, I'll get the shot. Това пича професионален хейтър в YouTube, аз съм сигурен. Cowan, man. This is immense. Go! Get us right up alongside that limo. Чак, какво иска да карам до него ли? Drive alongside the car. Мога... Юбка, дигам предница, искаш ли? Да паднеш, да се изсипиш.
Мисли ли изпълняваш? Да, синглплеер съм на миси. Не, не, си просто импрес. Просто май карам. Момента карам някакъв папараци хейтър. Да може да снима някаква мацка. Снимай по-бързо, е! Снимай по-бързо! Али гледай снимките, снимай после! Това като станеш 7 милион събове и решиш да си вземеш лимузината, за да отидеш да си купиш джуниор. Не! Да, пуснем субтитрите, обясавам, че пуснем субтитрите. Ако беше реалния живот, това да ме е бъснал 20 пъти вече на ваше. О, как извънеш ускорява. Ооо! Да, даже не знаех какво ще кажеш това, ама видях конкуренция и сказвам. Аз съм дьол по моторче. Не, такси! О, то се нацепи. То се нацепи в тази кола. Мерси много количка! Жалко, че нямаш прозорец вече. Аре, полиция, оставете малко. Това не е било 100% законно, а да прострелям някакъв, който кара мотор до мене и да го трепя и да му сгазя после главата. Законно ли е? Тук май не е. Затова играем видеоигри, не трепям хора. Е, мотора ми не може да дига повече, бе! О май гад, той сгажи човек! Ще се бусне в още един. Хайде. Това е нарочно направено, да може да намаля да е. А, защо полицията? Полиция оставила, моля се. There's a small parking lot by the Cafe Redemption courtyard in Morningwood. Drop me there and you can keep the bike because I look after my people. Look after your people? Man, I know when a ride is high. If this is your bike, then I'm the fucking pope, dog. Вика подарявам ти мотора. I think I got a decent shot of Miranda back there. So we splitting what you get for the photo, 50-50, right? Yeah, well, I kind of thought the bike would cover your share. I mean, I did do all the work. Man, I probably shouldn't talk, dog, but this is one fucked up line of work your ass in. It's about staying true to yourself. With mug shots? Miranda Cowan's 39 years old. We just made her day, man. They wanted the tramps. They courted it. It's a beautiful, abusive relationship. So whose day you making next? Стрима няма пауза вече. Got a tip off she's buying a North Korean baby on the black market. The holy grail of adoption contraband. Слышите ли какво говори, бе? Искала да си купи нелегално бебе от Корея. What? Тя ще трябва да пусна субтитрите, смисъл това някои хора ги изпускат тези неща. Oh my god. Oh shit, чата предвижда. Чак, е сега гайте, ще го предвидя. Yes! Мерси много за съба, девил! What the fuck? The search for the truth. Мерси много, девил! 742 часа на застриваме да си жив и здрав, голям да че... Урасне... Крака? Единия? Ама само единия крак. Тогава ще е много трудно ходен тома. Много хубава каска имам, много съм щастлив. Сега ако дадем escape. Ако дадем escape. И се разцъкаме е така, след което направим така. И дадем аудио. Music volume. Радио off. Self radio mode. Auto scan for music off. Така, е тези неща ще ги разкараме специално за вас, защото ви обичам. Къде могат да се пуснат субтитрите? Папараци в действие. Пълно ще привеждаш ли? А, не мога била да привеждам в реално време. Това ще мисля, ще трябва да я цензурам. Не, те писуват само на английски. Това не са брои май. Откъде мога да пусна субтитрите? Чат, искам да виждате какво прави. А, е къде са. Окей, всичко трябва да е наред вече.
Ми, тоя пич искаше да ме пробута тоя мотор. Сега гледайте, каска, оп! Тоя пич иска да ме пробута тоя мотор, ама тоя мотор явно го търсят полицията, защото 100% го открадна от някъде. Сега в момента се чуя какво да правя. Чай само се остава втората каска, тук че искам някаква по-хубава каска, разбирате ли? Оооо, откъде изкара тая бахтяката каска? Как да се сложа логото на Voodoo TV пред ника ми? Логото на Voodoo TV пред ника ти се появява само когато сабскрайбни за стрима, което коства $5. Ако не искаш, може да не събваш, не е задължително. Просто така ми помагаш, защото ми даваш някоя друга снимка и получаваш опцията да не те хваща slow mode, което значи да спамиш. Бота не те закача. И може да използваш и емотикони, които другите хора не могат да използват. А и другото нещо, като влизам петък по принцип, което го правя рядко вече. Жалост, не ми остава време. Като влизам петък в Discord, може да си говорим заедно, защото имам става само за събове. И при някой да каже, готик продажник такъв, и писа, шит, та само за пръти го правиш. Ще ви кажа, че... Това някой, някой откраднал чантата на някой или ко? Ти ли беше? Човек, остави чантата, молец. Кво? Кво? Кое копче ми е пистолета, бе? Искаш да ме снима за Фейсбука, майма. Аз съм добър човек, бе. Цел, убивам хора, които крадат неща. Това е долно, бе. Кой би откраднал чантата на някой, а? Може ли ми кажеш? What? Това ли е чантата? Какво? Дай ми... Май са ми бъгнати контролите, ама не разбрах това пич, го убих и не ми дава да... Мислех, че стане нещо. Ние съпваме, защото те обичаме. Абе, да не спича видеото, бе. Това видео може би ще спича, ще видим. Оп. Може би ще трябва да оправя ние настройки на... Това е малко тестово видео, така че ако видеото има някакви визуални проблеми, например кадрите му падат или... Или... Нали... Камерата ни е на правилното място и такива щитни. Надявам се, че ще разберете. Това е първото видео, което снимам на GTS нови с компютър и с нови настройки, така че може би ще трябва да променим настройки. Dark bro, емотиконката. Ми накрая взема да я върна. Ооо, защо съм тука? Не, няма да ми даваме от... Няма ми даваме от тука. Виждам, че някой май беше баннат, за дете ми прочетете заглавието. И накрая ще каже, готика ма банна без причина от стрима си. Въпреки, че в заглавието пише да не се прави едно нещо и да направи едното нещо, което пише в заглавието да не се прави. Та ще отиде да хейти в YouTube и ще казва готика тоя буклук, панна ма от стрима си без причина. Аз сам наруших шибаното правило за главето на стрима. Не знам какво да ви кажа. Добре. Какви графки цъкаш GTA? Почти май на макс. Има неща, които съм намалил, защото все пак. Але. Имам здрав компютър, ма не чак толкова здрав компютър. Малко анти-алиасинг, анти-алиасинг. Знам. Какво да го правя този мотор сега? Ти ми го дадаха, ама какво да го продам, не? Мога ли да продам мотора? Не сме GTA. What you say to me? You little bitch? Не, знаеш какво, дай говорим с тази Таня. Ей. Това ще... Какво има, бе? Това се държи като Шрек. Наркотиците идват в повече, май. Какво ти има, бе? Do you ever clean your raggedy bitch ass up? Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you gone on Vinewood and shit. Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like 1992, then shit, I'm guilty as charged. Punk ass. What? Bitch ass. Excuse me? Look, I'm sorry, but where's your love for the hood? JB ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything. Alright. Shit. What do I gotta do? Какво трябва да направим? A little help with the tow truck. Nothing for a real man like you. Alright. You just get yourself together. Your ass done went crazy. Толкова лош, аз ли бе? Този месец е много благороден и може да живееш с... Този месец е много благороден и можеш да живееш с стрима YouTube. Къде съм паркирал ли? Ето така. Не разбирах.
Крути, какво ще правиш, кога Габи скъса сега тебе по телефона? Ще затворя. Малко скучен стрим, ще се върне към черния. После. Те са били 13 и какво са правили, а? Слушайте какво говорят. Били на 13 и той от тогава станал истински мъж с нея. Ах, кога ти ке играе най-епичните мисии в GTA? Ама за жалост трябва да тръгнеш от гангстер до Tow Truck Helper. Няма проблем с мистик. Готин е 47. Леко ти спича. А всъщност, не, на мен не ми спича. Проблема е, че OBS има някакъв проблем с спичането. При мен е върви плавно, обаче гледам, че в OBS. You know I don't copy, I'm an original. Yeah, we got you. JB still sick. Man, you sure you need me? Cause you look like you know what you do. Чао, ме да взимаме кола. Колко съм. And two, this ain't no work for a lady. Oh, you really fight your feminist cause, dear, ain't you? Съм пак. Хвала да пам пункта на хората. I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy. Аз си направих дредовете сам. С малко помощ от приятеля. Like hell you do. I got a certificate in cosmology. You never seen my nails. Сертификат в космология. Как си готик, супер съм блок фан, Коста. Remember Davis High? You didn't learn shit at that school. Сенската ми си с една голяма латинска буква на картата. Да, да, знам, просто исках да мина тази мисия. Чудих се какво ще ми даде, не вярвах, че ще ми даде това. Очаквах по-интересна мисия, съжалявам. Аз съм виновен. Ще играем по-големи мисии скоро. А, не, това не е майката на Франклин. Майка му сиди от тях и си пуши там. Си гледа и спрей на телевизор. Кой подлез взе в лампата? В един от май до централна гара? Ако случайно гледате в YouTube, се чуете каква лампа, какви петля. Може да видите в Instagram Готика 47. Имам, купих си лава лампа и се всички ме питат за нея. Ой, как така спирали са, е? Си знаеш? Опа, обмислихме нещата. Кога ще има клип? Откъде играе Готика 2? Скоро, надявам се, трябва да разчистя малко. Русев, не бе, човек. Няма да направя такова нещо. А, чакай, какво? Аре, беш? Чакай. А, така. Fuck you! Ти си мислиш, че... Ще го спира пред камиона, бе! Той си мисли, че ние му вземе колата и сме паркирали за минута, ама... Всъщност, аз ще я продам за скрап. Ха-ха-ха! Абе, давай, много е странно между другото с кадрите. Не знам какъв е проблем. Да, an honest dollar that I ain't seen yet. Man, JB need to get his head straight. JB's going through a hard time. A hard time sitting on his ass smoking crack. I gotta keep his hours up. I see the problem, but I just don't see that as mine. You too good to cover a brother now? I'm here, ain't I? I've been covering that brother for 20 years. Габинка тука? Готик, ако цъкаш без висинг, понякога лагва ли ти мишката в менюто? Да. Чакай, ако цъкаш без... Не, без, не ми лагва. С ми лагва. Много е странно. Висинка създава лаг. Аз затова искам да си купя монитор, който да има фрисинг. И така ще избягвам проблемите от лага. Ама един такъв монитор струва 500-600 лева и... Лойка. Си карам 100 монитор в момента, дете е потрасен. Трябва да събера пари за монитор, обаче не знам кога ще е. Може би брат ми като ми върне парите. Защото брат ми искаше пари от мене да си купува компютър, че му трябваха. Карам да плаща лихва.
Какво с как? What the fuck? Така така катастрофизах, че се стреснах. Знаеш какво? Пеше хорят съм за малко само. Готика по... Готика не трябва никога да му дават кола. Разбирате ли, чай колата още за една. Оп. Ей, уш! Добре, до някъде аз съм го дава на малко. Фак! Какво? Аз съм в съседния гараж. О, радвам се, че хората ме гледат колко съм тъп, сигурно се смеят. Поне знам, че им доставям удоволствие. О, няма проблем. Да, добре. Може ли да се поиграеш бъгове в GTA 5? Ко? Кажи ми, че мотор... Добре, къде ми е мотора, бе? Шантай манлок бонус, найс. О, защо така се получава, бе, чат? Защо живота е такъв? Сега, къде имаме мисия? Искам някаква хубава, интересна мисия. Кой е това? М. Майкъл. Или пък тук за Ламар. Ети, че за Ламар. Айде, отидем до... Има ли значение къде ще отидем? Мога ли да открадна кола? Оу, шит, май там е мотора! Ще ме убиеш от смех. Е, баш пък толкова. О, нещо прочетах за G-Sync и чата го изтри, фак! Камена ще експлодира, века. Няма експлодира камената, се здраве. Обаче тук трябва, чайте да не забравям, че това е синглплеер и не мога да позволявам да умирам на всеки завой. Както в мултиплеера, като карам като пълен психопат, защото тук ако умра... Добър вечер, скитник 47. Съм все още скитник, все още имам дом. Като остана без дом, като тия да живея под моста в палатката и стримам оттам, тогава наистина съм скитника 47. Ще живея под някой мост по олив, ще поиди съм отдолу подлеза с такъв спрей. Не подлеза ми е стената на моста отдолу. Ще стримам, вместо грин скрин ще имам грин вал. Аз мога биткам. Fuck that shit. Зуп! Не бе, не слагай каската, бе! Още една каска на вятъра. И говоря за input lag-а за забиване през 2 секунди. За по 2 секунди не ти препоръчвам G-Sync. Не, и ти препоръчвам G-Sync монитор или FreeSync. Дали аз казах FreeSync, G-Sync не мога да имам, аз съм с карта на AMD. Run as Mike... Return as Michael to start this mission. Come on, man! Как се сменяха героите? А, мога ли да се сменяха... Абе, чуй, кой се е? Как се сменяха героите, чат, кой копче беше? Че съм малко забравил. Някой ми каза, казах ти. Сигурно ми е казал да се сменя с Майкъл, нали? God bless, не мога ти обещава нищо, Салт. О, шит, сега ме даря. Добре, ще направим така. Им преди, че не ти препоръчам нито едното, нито другото, ще... Имаш доста приема с OBS и специално с OBS Studio. Ако използва... Хардуерни експ... Give me a break, please! Чакайте, не се включвам. О, о! What? Гледайте го то! Какво прави това там, бе? Тая игра ме изумява. Тая игра просто съм изумен, чат. И да, много се надявам, че ми отговорите на въпроса да искате части, като е тая, където отивам към мисията да, ми да ги изрязвам, тъй като да. Този месец ще успееш ли с YouTube и Twitch да си платиш нещата за месец? За целия месец не! За... найема...
мисля, че го стигнах. Мисля, че мога да си платя найема този месец с парите. Ама найема ми е само за да имам къде да спа. И да имам ток и вода. Това не включва храна, ходене на заболекар, поръчване на нови очила, които трябва да направя, все още не съм направил, защото съм тъпак. И две пътувания до София, които ме вътрят по 100 лева горе-долу всеки път, като отида там. Защото трябва да платя пътни, таксита, автобуси, каквото трябва. Абе, от тука мога ли да почна мисия? Че ми беше по-близко. Вече цъках Party Hard. Чакай. Daddy's Little Girl пише зад мене. Готика гледа стрима. Едно Франкен, оранжево тревър. Окей, мерси човек. Това съм аз. Малък. Там че нямах Xbox, защото бях плебей. Ще го пиш! Да, може и син плат. Може и всякъв плат, само че те стават най-добре. Go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you. What the fuck? Ай, дей, прибихме телевизора. Disrespectful little asshole. I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah. No. Yeah, no. Why you to do something? Besides sit there eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. Wait. I'm just trying to help you. Sims me stick, не си вършиш работата. Nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. Това прозвуча много по-грубо, отколкото иска да прозвучи между другото. I'm sorry. Това е баща ти дойде да ти убие телевизора. Искаш ли виц? Сняма. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Bike ride then. Можете да карате колело. You wanna go on a fucking bike ride? Fine. Fine. Let's go on a fucking bike ride. Fuck me. We'll take a bike ride along Vespucci Beach. And I'll show you just what you want to see. Записвали се за YouTube? Включен ли е Song Request с пари? Не, Song Request е спрян, записвам за YouTube. Не смятам, че дори... Сега ще го обясня така. Не искам да развалям играта с допълнителна музика от Donation, разбирате ли? 5 секунди notification от звука, когато някой донейт не става. Обаче не искам, когато записвам клипчета за YouTube, хората в YouTube да трябва да слушат една 2-3 минути музика, разбирате ли? Така че в момента notification е спрям. Надявам се, че слушате историята. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right. They fucking... Тук още карат за лодката от последния епизод. I don't know what they would have done if they found me, but I didn't expect or want them to get killed. You think I'm gonna let some guys ride off with my son? You're a bad guy. Мерси, чат. A crook, a killer, a thief, a liar. I guess I've been all those things one time or another. Що го правите? It's just... What? I always thought I was the good guy. God help the morally bankrupt planet your generation have left us if you're the good guy. Yeah. Anyway, I always knew you were the kind of person who didn't let other people get in the way, but I hadn't, like, seen that happen before. Yeah, well, that's me, Jim. I've been trying my best to get things under control for the last 10 years, but that was an extreme fucking situation, and I had to act. A normal person wouldn't have done that. Yeah, well... I had to protect you. Yeah, keep telling yourself that when you see their faces every time you close your eyes. Мерси, това смятам, че за тия аплодисменти ги заслужавам, дете не ма босна камиона или какво?
Що ги спамете, тя нищо не се случва. Е, чата обичат да спамят неща. По принцип, ако гледате YouTube и се чуете какви са тия аплодисменти MLG сирени, направил съм така, че ако чата спами MLG или GG, да се чуват сирени. И идеята е, ако нещо забавно стане в играта, например, направя някакъв супер акил, хората да могат да спамят MLG и да се чуят сирените, така чата участва в стрима, разбирате ли? Вие чувате чата до някъде. Тук ли трябва пъркам? Айде. Да продам някой в стрип... Да продам се носи в стрипта с купли... Искаш бе, Русев. Никой няма го вземе, вижу какъв е дебел. Ай, не е дебел всъщност, той не е дебел, въпреки че... Америка е дебел е... Можно ме. Take your pick. О, бро, това е моето колело. Кво искат със замеря, бич? Дай. Между другото, много хора в интернет казват, че е тази част на GTA е перфектно копната от реалния живот. Здравей, Ghost! Ghost Road? Не така се ще. Що си толкова жалък и си молил преси да махне талона от модерателството жалкар? Не знам кой ти го е казал това, ама не съм молил никой да направи нищо. Просто ме питаха за него. Казах защо е демоднат при мене. И това беше, не съм молил никой нищо. Мене лично не ми пука какво става в чужите стримове, разбирате ли? Аз не знам кой къде е мод. И не ми пука кой къде е мод. Разбирате ли? Аз затова ви карам да не ми вкарвате драми в... Аз толкова... Отнесох си на ми, бе. Упс. Затова ви казвам да не ми вкарвате в моя стрим и YouTube чужди драми. Например, вярно ли е, че Ери Койс е бил със Карл с Ери Койс? Не знам, бро. Това... Остава сърцето. Що ми тупка сърцето? Умирам ли какво? Инфаркт ли ще получа, бе? Ма виждам, че хората, които си нямате работа, стигнахте и при мене. Оли шит, сърцето ми спря. Май прекалих със спринта, вече получа инфаркт. Не, моля ви се, не е MLG, не го заслужавам. Явно не мога да кажа. О, шит, пак сърцето ми устарявам, аз съм прекалено дебел за това. Дали мога да получа инфаркт? Чай, че моят син май идва зад мене, там в далечината е. What the fuck, това за първи път го виждам да става. Не разбрах да или не вица. В момента се спавим прекалено много тъй, че да ми поснеш вица, най-вероятно няма да го прочита. Еее, това беше на време, бе, чат. Перфектни сте днеска, бе, какво става? Какъв бандинг, бе. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? Да, да, това го разбрах за стъменото, ама никой не се е случвало. Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. О, то каза, че страма ковра. Ужас. According to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. О, дъщеря ми се снима в порно? Та с лодка? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. Охо. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck. Dad, wait. You fuck! Ооо, колко съм дебел! Това е Весо, като порасне си представям Весо, ще изглежда така. Е, Весо, намерихме това в GTA между другото. Не, как се изплува? Фейс? Не! Се отдава, чат, не мога да плувам, бе. В реалния живот в играта. Иначе, за този дед ме пита, що съм молил Пресли да модне талончо. Не знам откъде си го чул това. Обаче ще ви кажа, и ще го кажа на всички, които гледате в YouTube. Няма да вярвате на смотане. What the fuck?
Абе, парта, така ли се чете никъде? Хе, никога сме супер трудно мерсо, но за донешен от 1 евро, човек. За жалост, музиката ще бъде пусната после след тази игра. Как и е готик. Супер е готик. И само да се довършим мисълта. Няма да вярвате на коментари във Фейсбук. Чата ми днеска се е побъркал с тези звуци, не знам защо. Няма да вярвате на коментари. Нега хакен, диги тайм-аут, what the fuck? Айде, почна се. Как и тук, що тайм-аут на половината ми чат. Но, да се върнем на темата. Няма да вярвате на коментари в YouTube, няма да вярвате на коментари във Facebook. Ако някой ви каже, еди кой си е направил, еди кой си, еди кво си, това е пълна простащина. И сега ще ви кажа защо. Това го казах по-рано в епизода, обаче някои хора не бяха тук и не го чуха. Обаче, има хора, които си нямат работа, и влизат под моите клипове или в моя стрим и пишат, ти знаеш, че ти доказа, че си едикъв си. И отиват преди да ти казва, че знаеш, че готика нарежда майка ти и гледат да създават драма. И това са едни и същи хора, които го пишат. На мене ми пишат, готик много си готин. И после на други хора в тяхните клипове пишат, че готика е буклук. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. What? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Те снимали порно у нас. I do it? Hey. No. Hey. Shit, hey, cool, daddy. Man. What are you doing? Hey. Ah, fuck, man. Come. I like him. What's the problem? I like him. Such a jerk. Come on. Yeah, тате не дава да снимаш порно. These guys are serious. Yeah, well, so am I. Talk to the scene of my fucking boat. Oh, motherfuckers. О, идват батките, помощ! Котик, сори за хоста. Иди го тая малтват за мамоница. Так, трябва само да карам, нали? Не мога да ги убия, май. Не мога. Не мога. Трябва, че не мога оцеля в главата, много друса. Аре, ела тука, пуси! Ай, къв рън бе, бич, тоя стрелна по мене! Той не знае, че аз съм от най-лошата махала. Оу, шит. Мога си спукам импланта, века. А така, да си знаеш. You don't come to my махала! Това е... Ако се чуете за какво става дума, в League of Legends, като играхме преди години, някакът дойде в нашата джунгла, да краде и никът го убием, му пишехме You don't come to my махала. Така е, това беше self-defense, че го подгоних и го убих. Имам три дупки от куршуми в гърба, бе! Smashed my TV and he took me to the beach with my skin. So what, you send him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. Yeah, I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Провалихме порно кариерата и за жалост, май. Коста в чата ми. Много драме. Mission Pass, Daddy's Little Girl. Faster than fish, кво? О, трябва да го минем за минута и 28 ли, кво? Fastest speed, 115, stabilized. What? Не знам какво значи тия неща, ама не ми пука, то са за някакви ачивменти. Откъде га изкарах тази пура, до сега бях гол, бе. Ей, замърсяваш морето, сега някаква риба ще фани тази пура и ще... Някаква риба ще изпуша тази пора, бе, човек, ще фане рап на рап. Ще стане рапър. Ще фане рап на белите дробове и всеки път. Ще може да комуникира само чрез рап. О, чат, това е бъдещето ми. Какъв е проблема, бе? Кво? Не, той е fucking dead. Чакай, лачка нещо, ела. What? Oh, you don't have to call to tell me that. Not you, the Dieter Sachs store detective. There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up. Help Amanda. Добре. Oh, now you want me. All right, I'm coming. Мерси много.
Това за хедшота ли беше? Добре, гордо от цялата чат, обичам ме. Що всички спамят MLG? Бе да спамят, бе да им е забавно на хората, нали това идеята, бе. Да се забавляват чата. Аз трябва да се направя от моя чат да скривам MLG. Смисъл, в моя чат ще направя така, че някой като напише само MLG. Да не се показва в моя чат, да мога да чета коментарите на хората, които ми пишат неща. Утик, защо всичките в GTA... Защо всички в GTA... защо в GTA няма деца, ли? Чакай, бе, верно в GTA май няма деца, бе. Да, бе, кога последно сме виждали дете в тази игра, бе? Аз няма да игра. Бе, спри! Спри! Момчета, си докарам инфаркт, не мога. Чакай да, чакай сега, спокойно. Ще караме така като дядка, защото явно съм много дърт. И не знам как да се спирам това. Случайност ли е, че GTA 5 има точно 69 ачимента? Не мисла. Много съм дърт за това. Добре, така се тръгваме да караме. Къде ме е стамината? Защо не взехме просто една кола? Ами с това тъпо колело. Това е Майкъл. Майкъл няма пари за кола. Той е плеп. Той кара като дядка, защото ще получи инфаркт. Това ли е вица? Елмо, от коя мъхъл е? Най-лошата. Елмо е гангстър. Трябва да запишем някакъв епизод с глас на Елмо. Само, че не мога да говоря като Елмо постоянно, бе. Почвам обли гърлото. Колко е жалък? Давай по-бързо, айде. Добре, с капсулок пускам спринта и с капсулок го спирам. Просто много бавно се спира. Знаеш, това май няма да успеем, тъй че. Ако ще обърне ли внимание, ако направи така тази кола. Тя няма, не вярвам да има аларма. Тя модели нямат аларма, много са стари. Сега ще онлайн, може би да с хора от чата, може да се направим някои меленце. Ама трябва да видим no thanks с такива хора да дадат. Вземи кола от улицата, умен си. Не бе! Ти не разбираш, бе, човек. Майтапа беше да стигна с колелото. Знам, че мога да взема кола, смисъл. Какво значи това? Просто ми харесваше колко е жалък. Колко бързо получава инфаркт. Тен, че мога да взема... О май гад, той не искам да го блъскам, че като го гледам колко тежи. Подупчи колата, песни. Това. Американец. Къде е сега моята жена? Моята жена, о-хо! Какво става тука? Защо насича така, оправи го, моля, това е от Вегас. Какъв е проблема? Мисля, че това беше грешка. Просто му се качих. Просто се му качих. Качих се в колата му. Чао. Дали ще мога да спася жена си като открада на полицейската кола, в която беше тя заключена? Мога ли да съм толкова налък? Нагъл, мозък, днес какво ти става? Фак! Трябва да откаднеш колата. Майта тай малтнаха заради маймуница, човек. Може да се пише на кирилица. Това е български стрим, пише го даже отгоре на чата. Има в правилата да се пише на кирилица. Не е толкова трудно. Не са он аз, човек, няма бе. Така е всичко е. Under control, човек. Човек. Вегас или OBS? Мисля, че от OBS. OBS хваща играта по странен начин. Не знам защо бъгва така. Става само в някой. Мозък, йок. Ич, нема мозък. Are we going home? Who are you to judge me?
I'm not judging. Ох, че кобих днеска, че да вням жена си. Oh yeah, risking prison, getting shot at, love, love, big love. Голямата любов. Да те преследват гърба три пъти. Get rid of the car, Michael. It can't stay in the driveway. Oh, and yeah. Thank you. Айде, убиха мисиони. Rest in peace. Целта е да откраднеш без да те видят. Да, бе, аз застанах до полицайския да видя какво ще стане и какво ще каже, разбираш ли? Затова не се качих. Затова не се качих веднага. Иначе най-вероятно можеш да му открадна колата преди да се обърне. Не знам дали ще да ви обърне внимание, но... Вече си имам полицейска кола. Може ли да се оставя в багажника? Айде ви. Добре, кажи, за кого ми е полицейска кола? Много спамете днеска, бе. Чао. Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit. Обичам ва, чат. Обичам ва. Окей, сега. Сега. Това ще е края на епизода. Горе, че гледахте и искам да ми оставите, ако сте го изгледали до края, разбира се. А, не, това е някакъв с камера, сигурно. И само да кажа. Ако сте изгледали епизода до края и сте фенове на GTA 5 и искате да гледате синглплеера, моля да оставете ми един коментар. Колко да е дълъг клипа и да реже ли частите, където отивам до мисиите или не. Тъй като те отнемат бая време, смисъл, мисля, че ако клипа е 40 минути, 10-15 минути ще е само обикаляне между мисиите, така че надявам се, че разберете. Защо се чува MLG звук? Защото всички пишат MLG. Така че това беше всичко, поръч, че гледахте, надявам се, че е било забавно и бай-бай, даже не го боли врата. Бай-бай! Ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасни мой ринг лайк! Защото тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу, постави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...